Радио Корона. Поздрав всички играещи и неиграещи. Thank you.
сега един поздрав за най-красивите абитуренки Авушка, Шанска, Сибел. Отегнете приятелки и песента Тополчице моя. За най-красивите абитуренки Авушка, Шанска, Сибел. Поздравявайки техните приятелки с една прекрасна балада Тополчице моя. Приятелка Ати, която и желая да бъде жива и здрава и много-много късмет. Зайшка от нейната приятелка Ати, песента Хиляди слънца. Сънцата за свекът на този си
позиция, позиция. Твоето усещение за тълпи. И всички диамати златата за блестя, за блестя. Няма да блестят като твоите те очи. Сам ще спрът моите сълзи. И когато те сърца в едно затопят, затопят, нека да се стаят нашите души. Душата ми отново пак зове те, сърцето зове. Знай, любовта лета по живота, да, моя вечна цена. Обичай ме и още те обичам. И сега продължаваме отново с Тополчице моя. От името на семейството поздравявам Айши и Самия Хайрова следващата въпроса.
за момичетата от Якорода, от техните родители, здраве, щастни и попадете вятър! И попът е вятър в живота. За всички момичета от Якоруда, поздрав от техните родители. Yeah.
Слава Богу! Е специално за майка си, та Питоренка Шаска. Поздрав се изпраща от Мехмед, който и желае здраве, щастие и по-пак лята в живота. За прекрасната Питоренка Шаска от Мехмед. Едно... Еще долго.